Здравейте, приятели! Аз съм The Unknown Guy BG и днес ще продължим оттам, където последния път спряхме. Последния път обясних всичко за Hello World програмата и ви обещах, че този път ще обясня за интеджери, за cout малко повече ще обясня и също така за sin. Така, да започнем. Сега ще обясня за интеджерите. Интеджера какво е? Първо той се създава ето така. Пишете int, след това буква или комбинация от букви, може да е така, може да е име, например A. И има два варианта. Той може да е равен на нищо. Ако искате интеджера да е равен на нищо, просто пишете int, интеджера какъвто е, примерно int A и точки и запетайка. Обаче ако искате да е равен на 13, примерно, пишете равно на 13 и точки и запетайка. Може да е равен на всичко, може да е равен на 13 000, на повече даже, няма значение, но примерно в случая на 13. Добре. А е равно на 13. Хубаво, но това няма да излезе на екрана. Как можете да го накарате да се покаже на екрана? Доста просто. Пишете cout, стрелки към cout. Сега, винаги като имате cout, стрелките трябва да сочат към cout. А cout значи да изпише текст на екрана. Както видите горе, съм изписал Hello World, но това го обясних в миналия си урок. Дори честно казано може да изпишеме в кавичките The Unknown Guy BG е страхотен. Да. Да, добре. Обаче, как да изпишеме колко е А? Няма да пишеме 13 в кавички, дори няма да слагаме кавички. За да покажете колко е интеджер, пишете само А, без кавичките, просто А, примерно, в случая, защото е А. Ако е Б, ще напишеме Б, ако е АБ, ще напишем АБ, в случая А, затова пишеме А. Две стрелки към cout, end line, точка и запетайка. Натискаме и излиза 13. Доста лесно, нали? Може да изпишете няколко интеджера подред. Ето така. Int b равно на 18. Int c равно на 1. И за да ги изпишете, трябва да направите така. Както виждате, че аз правя в момента. И така, виждате, че ще покаже cout. Първо А, после Б, после С. И после endline. А, Б, С. И в момента ще излезе 13, 18, 1. Може да им размените местата. Примерно ако сложите тук С, тук Б, тук А. Така ще станат наобратно. И става 11, 8, 13. Наобратно. Добре, така може да изпишете интеджер на екрана. Добре. И може да използвате събиране, изваждане, умножение и деление в C++. Питате ме как, сега ще ви обясня веднага. Обаче първо трябва да направим int сбор. Това е сбора. Точка и запетайка. Събор. Добре. А ще е равно на 13, Б на 18, значи сбора трябва да е 31. Добре. И тук пишеме The Unknown Guy BG е страхотен. Добре, тук да ги съберем, пишем така. Сбор равно на А плюс Б. Защото горе това е А, това е Б. Което значи, че сбора, което е нищо в момента, е равно на това плюс това. Точки и запетайка не забравяме. И за да го изпишем на екрана, пишем тук сбор. cout сбор. И в момента ще излезне 31. Ето, виждаме 31 как наистина излезне. Ако това е примерно 5, излиза 33. Ако е 15 000, излиза 15 018. И така, може плюс, може минус, ето виждате. Сега ето 14 982. Може обаче намалим числото да е по
По-то обаче се пише с звездичка. Ето, виждате звездичка, по. В случая ще е 270. И делено се пише с наклонена черта, която е наклонена надясно. Да, 0 в случая, чакайте, че това да речем да е 5, за да се получи. Много лош пример дадох и аз. Ето, 3. Ако е 20, ще стане 4. Проблемът беше, че онова число беше по-голямо от другото. Добре, обаче, ако е да речем 23, няма да покаже 4 цяло и нещо, ще покаже направо 4. Но ако искаме да е 4 цяло и нещо, трябва да дадем така. Double. Пишете double вместо int. Double. И тук пак double. Ето го. И в момента вече ще даде 4,6. Виждате? Интересно, ако числата са по-големи, примерно така, ще даде 43,9771. И има едно последно действие, което може да извършите в C++ поне. Като използвате процента. Ето това. Но какво прави процента? Ако имаме int a, което е равно на 13, и отдолу int b, което е равно на 5, това нещо ще раздели 13 делено на 5 и ще вземе остатъка. Ето. И на екрана ще се изпише в момента... Чакайте, не трябва да е равно нищо. На екрана ще се изпише в момента 3. Защото 13 делено на 5 е 2 с остатък 3. Обаче в случая нас не ни интересува колко се получава, а се интересува остатъка. Точно и за това. Може да намерите остатък по този начин. Ето, толкова е 4. Не 5, ако е 4. Остатъка е 4. Ако е 6, остатъка би трябвало да е 1. Ето го 1. Добре. Значи, обясних ви за интеджерите, разбрахте и за double какво е. Тук ще ви го обясних как може да използвате double. Сега, ще ви обясня за sin. Какво е sin? Това не значи, че някой е sin или че имате sin. Това е... Пишете по този начин. Не cout. Ами, sin. Ето така се пише. Обаче, трябва да го запомните. При sin това кара човека да въведе число в програмата. Тя чака той да въведе число. Но при sin стрелките не са навън. Не. При sin стрелките са към това. Примерно А. Да, в случая е към. Обаче, това ще го махнем. Няма да е равно на нищо. И тя долу ще ги махнем. И в момента... И това да ще го махнем. А. И в момента какво ще стане? Чакайте да не забравим точка и запетайка пишете. Това не го забравяйте. Стрелките са към А-то. Виждате ли? И в момента GNOMGuy.bg е страхотен. Въвеждаме число. И числото, което въведем, то ще го изпише на екрана. Въвеждаме 10 и изписа 10. Виждате ли? 10, защото веднъж го въведох и веднъж го изписа. Ако... Тук е... Да, ако въведем примерно 30, ще изпише 30. И по този начин може да направите калкулатор. До тук, с което ви обясних. Примерно да напишем така. Калкулатор. После това няма да го изписва. Това нищо няма да изписва в момента. B, нямаме B интеджера и сега ще създадем B и int сбор, или може да е сумата, или каквото и да е примерно. Няма значение. И в момента, какво ще направи програмата? Ще изпише калкулатор, ще накара човека да въведе А, ще накара човека да въведе Б и след това ще събере, е равно на А плюс Б, ще ги събере. И след това ще изпише колко е. Ето,
endline. И в момента, гледайте какво става. Калкулатор. Пишеме 5, не цикаме. Пишеме 10 и ще излезе 15 отдолу, виждате ли? Излезе на 15, за да има разстояние, примерно може да направите cout. Така. Така ще има един ред разстояние. За да е малко по-прегледно. 5, 10, 5 плюс 10 е 15. Добре, доста малко числа, да опитаме по-сложно нещо. 1, 5, 2. 152 всъщност. Enter. С 8. Трябва да е 160. И 160. И това може с много големи числа. Ето, 1, 6, 0, 0, 0. Плюс. И пак излиза. Виждате ли? Няма значение от числото. Всъщност не, доколкото знам, ако числото е много голямо, примерно нещо е такова, няма да се получи. Точно е за това, ако числото е твърде голям, няма да се получи. Но до много големи числа, мисля, че до милион близо може да смята, че повече от това. Та ето как да създадете един напълно функциониращ калкулатор, който е с плюс. След време ще ви обясня как да направите с всички действия. С абсолютно всяко. За момента може просто да заместите това, но след време ще ви обясня как човека да се избира. И така. Това е за сега. Обясних за int, обясних за double. Има така нареченото нещо char. Char. Какво е char? Char е да накара човека да въведе не число, а буква. Чакайте. Нищо няма да си аутва за момента. Char A ще е равно на... Тук обаче пишете така. Слагайте такива кавички при char. A е равно на A. И тук пишем cout A. Endline. И в момента на екрана ще излезне A. Ако A обаче е равно на C, ще излезне C на екрана. Виждате ли? Доста просто. И още нещо, което трябва да обясня е bool. Какво е bool? Той се пише така. Bool. Не, така се пише bool. То може да е равно на две неща. Едното е true. Другото е false. Може да е равно на true или на false. Ето, true е едно, а false в случая е 0. Но принципно това не ви трябва за изписване в конзолата, това ви трябва за по-нататък, за програмиране, за логика в програмите. Ще ви обясня, обещавам ви, ще ви обясня за какво ви трябва true, false, за какво ще използвате това. Ще ви обясня всичко. Просто обещавам ви, че всичко ще ви се изясни за C++. Но за момента толкова стига. Очаквайте следващи клипове от мен, още много клипове. Всичко, което знам за C++ ще ви обясня. Сабскрайбвайте, гледайте ми уроците и чао!